Его, почнахме. Това са каската и кьорови от К2. Ама обърни камерата, защото ще е клипа, бе, не така, бе, така. Така ли, бе? Да, бе, мен. Еме то така е качен клип, бе. Ти не си в интервюто. Задай ни въпроси, що не гледаш. Що пиете бира днес? За късмет. It's nothing, it's nothing, it's nothing. It's nothing, it's nothing. Защо носиш фанелка на House of Pain? Защото не е на Cypress Hill. Какви са вашите бъдещи творчески планове? It's nothing, it's nothing, it's nothing. Следващия въпрос. Това си уруши Добре, как се казва новият лейбъл, който основахте наскоро, защото забравих името му? Абе, не е лейбъл, мен. Джойнт ти пиене здраво. Не, бе, не е лейбъл, група е, бе. Лейбъл, бе, лейбъл. Абе, къв лейбъл, бе, брате, ти си опушил, бе. Лейбъл, бе, като е. Лейбъл. Абе, група, бе. Група. Лейбъла трябва да ви издават дисковете. On Point, бе. On Point, ама лейбъла как се казва? Абе, това е лейбъла, бе. Добре. С парите на данъкоплат. Да. Следващ въпрос. Да, ама снимай и аз, не снимай камерите. Кога ще е първият ваш концерт от дълго време насам? Когато имат достатъчно пари да ни платят. И да си го позволят удоволствието. It's nothing. It's nothing. It's nothing. Знаеш ти някой интелектуален? Да, интелектуални всичките. Само къде шамаджийската ми го изиграхте в този да Четете ли? Книги четохте ли това лято? Буквари? Аз отворих книжарница. Аз играех читалище. Аз съм я виждал. Читалище? Читалище. С буквари, тетрадки. Да. Книги, птички и пчелички. It's nothing. Други въпрос ще издаш. Ами, чакай помисля секунда. Гледам, че често събирате в Северния парк. Това ви е сакралното място, нали? Ще има какво мислиш на тази усица? Дейш! Как няма дали е сакралното място? Бата, като ги гледаш такива приятно изглеждащи момиченца, как да не идваш в Северния парк, милости само? И аз това си чувах. Мислих, че ме залъгват моите приятели. Че има такива неща само в книгите. Нали? Но букварите ни показаха тъмната страна. It's nothing. Да. It's nothing. Как ще коментирате? Какво стана наскоро? Сега метро ще има. Тук всеки ще иде до Северния парк да ви види. Вас двамата. Не ми трябва тия почитатели. Почитателки най-вече. Фенки, ще им На дам адреса. откриването на метрото ще сме там на двете колони, ще раздаваме автографи. Аз мога да пиша по гърдите на жените и по гащите. Красивите надежди. Може и на грозните, ако са много пияни. Обвързаните също могат да дойдат. Ние не сме ревниви. Да. Някакви екстри предлагате ли към... Екстрите са в блок 635 и ход етаж 9. Това са бонусите. Това са бонус. Не знам вече да ги броя. Образование извинете. Какво бе, бат? Аз имам патология. Четена култура и устен френски него. Аз имам патология в вагиналния. Това е този университет. Да, висши магистратура изкара. И ще ходя в Холандия. Да, там на червените фенери. Тая Гави ще порасне голема, бе, брат. It's nothing, it's nothing. Аз ще не знаеш още да просто. Не, спираме. Айде, штрак, дай. Чакай. Штрак.